Сега ще видим как обикновените дроби, десетичните дроби и процентите са едно и също нещо и как да преобразуваме от едните към другите. Използваме обикновени дроби, десетични дроби и проценти, за да представиме част от някакво число. И ето тук съм дал един пример. В обикновена дроб числото се записва 1,2, а т.е. 1 втора. 1 втора е част от число. Половината от числото 1. 1 втора, половината от числото 1. И е все едно като 1 делено на 2. Но се записва с дробна черта, която означава деление. Дробната черта означава деление. И в процент това число се записва като 50%, 50% от 1. Ако напишем 50% от 1, това е половин. И в десетична дроб това се записва като 0,5. Сега да видим как става самото преобразуване. Има няколко неща, които трябва да се научат, и те са: преобразуване, обикновена дроб в десетична. Обикновена дроб в процент. Десетична дроб в обикновена. Десетична дроб в процент. И процент в обикновена дроб и процент в десетична дроб. Някои от тези са доста по-лесни и по-интуитивни, някои не. Затова ще ви ги дам всичките, за да прецените за вас кои са по-лесни, защото може да използвате, примерно, за да преобразувате обикновена дроб в процент, може да използвате първо да я преобразувате в десетична дроб, защото десетична дроб в процент е много лесно, и затова ще започна първо с това. Как се преобразува от десетична дроб в процент и от процент в десетична дроб? Така. Значи, преобразуване, от десетична дроб в процент и от процент в десетична дроб. Ето пример. Взимаме една десетична дроб. Някоя по-лесна. Да речеме 0,3. И трябва да я преобразувам в процент. За да я преобразувам в процент, 0,3 трябва да я умножа по 100%. 0,3 е равно на 0,3 по 100%. Цялото нещо накрая ще остане този знак за процент. Той не трябва да се изпуска.
е равно. Как да умножа 3 по 100? 3 по 100 се умножава като, т.е. то е 0,3 по 100. Има два начина. Единият си е стандартния начин, в който си ги записваме ето така числата. 0,3 по 100. Теглим една черта. 3 по 0 е 0. 3 по 0 е 0. 3 по 1 е 1. И сега, къде трябва да сложа запетайката? Ами тук ми казват, че има, само че тук е грешка. 3 по 1 не е 1, а 3 по 1 е 3. И къде трябва да сложа запетайката? Ами след десетичния знак имаме една цифра. Една цифра след запетаята. Това значи, че и тук трябва да имаме една цифра. Една цифра след запетаята. Така, получихме 30 и пишеме 30%. Значи 0,3, ето тук долу ще си го запиша, с по-дебеличко, че 0,3 е равно на 30%. Хайде да преобразуваме нещо друго, за да видим различни варианти. Първо ще преобразуваме нещо, което е подобно на 0,3. Е равно на 0,2 по 100%. И това е равно на... Сега ще реша това в скобите по малко по-различен начин. Когато имам едно число, което е с запетая, което трябва да умножа по 100. Колко цифри, колко нулички има 100? Една нуличка, втора нуличка. Значи има две нулички. Това означава, че запетайката трябва да отиде два пъти, две цифри по-назад. По-назад означава по-надясно. Една цифра, втора цифра. Тук имаме една въображаема нула, която ще си я напишем. И всъщност се получава, че 0,2 по 100 е 20. И това е равно на 20%. На някои хора може предният вариант за смятане на число по 100 да му е по-лесен. На някои може да им е по-лесно просто да си преместят запетайката. Вие сами решавате това. И си записвам отговора, че 0,2 е равно на 20%. И виждате, някаква прилика има с нещата. Че цифричката е същата. Само разликата е, че тук нуличката е отпред, тук нуличката е отзад. И трябва да запомним на изус, че 0,1 е равно на 10%, 0,2 е равно на 20%, 0,3 е равно на 30%, 0,4 е равно на 40%, 0,5 е равно на 50%, 0,6 е равно на 60%, 0,7 е равно на 70%, 0,8 е равно на 80%, 0,9 е равно на 90% и 1 е равно на 100%. Това нещо трябва да го знаете на изуст. Да продължим нататъка, трябва да преобразуваме обратно. От проценти, не, дайте да вземем първо някакъв пример, който да не е толкова лесен. И, например, сега ще преобразуваме в проценти. Ще преобразуваме в проценти 1,2. 1,2
1,2 е равно, пишеме си, 1,2 по 100, отзад ще сложим знака за проценти, е равно. И трябва да сметнем 1,2 по 100 колко. Тук в страни теглим си една черта. 1,2 по 100 е 2 по 0, 0. 2 по 0, 0. 2 по 2, т.е. 2 по 1 е 2. Единичката. 1 по 0, а само че го пишем ето тук, 0. 1 по 0, ето тук 0. 1 по 1, 1. Хоп! Това е 0, това е 0, това е 2, това е 1. И къде трябва да сложим запетайката? Имаме само една цифра след десетична запетайка. Тук нямаме никаква цифра след десетична запетайка. Значи, ето тук. Е равно на 120%. Така, 1,2 е равно на 120%. Мисля, че не е толкова трудно да се досетиме, че 1,3 е равно на 130%, 1,4 е равно на 140% и 1,8 е равно на 180%. А на колко е равно? 2,7. Ами равно е на 270%. Ами на колко е равно? 2. 2 е равно на 200%. Ами 3? 3 е равно на 300%. И така нататък. Сега, обратното ще направим от процент в десетична дроб. Значи, от процент в десетична дроб. Пример. Имаме 27%. Какво правихме в предния случай? В предния случай умножавахме по 100%. Значи сега трябва да разделиме на 100%. 27% трябва да го преобразуваме. Значи е равно на 27% делено на 100%. Процентчетата отпадат и е равно на 27 върху 100. И трябва да си припомним какво означаваше да делим едно число на 100. Трябва в числото, което е в числител, трябва запетайката да я преместиме толкова нули, колкото е числото 100, има 2 нули назад, т.е. не 2 нули, а 2 цифри. Така. И това е равно на 20. Всъщност, първо ще, за да го покажа, ще представим 27 като число с запетайка. Всяко цяло число може да му сложим една запетайка и нуличка и да стане като десетична дроб, делено на 100. Така, не, вече няма делено на 100 тук. Има. Делено на 100. Нещо се разсеях. Делено на 100. 27,0 делено на 100. И да разделим на 100 означава тази запетайка да отиде 1, 2 наляво и тук да сложим 0 цяло. Но това няма така да си го драскаме. Това е само за демонстрация. Е равно на 0,27 и няма процент, че вече е, значи 27% е равно на 0,27 без процент. На колко ли е равно? 61%. Ами равно е на 0,61. Ами 83% на колко е равно? Е равно на 0,83. Да видим още някакви варианти. Примерно 137%.
Ами ние трябва да сложим запетайката. Вижте как са при предните примери. Все едно запетайката идва ето тук. Защото те са двуцифрени. Когато имаме трицифрено, значи запетайката е една цифра, втора цифра. Ето тук трябва да застане запетайката. Ето така. И това е равно на 1,37 и няма процент. Колко е? 231%. Това е равно на 2,31. Колко е? 675%. Това е равно на 6,75. Значи, от десетична в проценти, от проценти в десетична, не мисля, че кой знае колко трудно. Сега ще преобразуваме от обикновена към десетична и от десетична към обикновена. Така, от обикновена в десетична. Взимаме си един пример, обикновена дроб. Примерно 2 пети. Трябва да преобразуваме в десетична. Как става това? Ами, взимаме 2 пети. Пишем си го като 2 делено на 5. И сега трябва да извършим делението. Тук хитростта е, тънкостта е, че трябва да разделиме по-малко число на по-голямо. Това не е толкова трудно, но си има своите особености. Въпросът е къде и как ще напишем десетичен знак. Как да разделим 2 делено на 5? Ами, по познатият начин, с опашка. Свалям си двойката, 2 делено на 5 не може. Нищо не може, ще напишем 0. И сега, тук има една нуличка, която е след десетичната запетая, защото 2 е равно на 2,0. И е тази нуличка, аз я свалям тук. И 20 делено на 5, само че вече тази 0 е след запетайката. Щом съм свалил число след запетайката, пиша запетайката. 20 делено на 5 е 4. Значи 2 пети е равно на 0,4. И колко, да си припомним колко процента е, понеже скоро го правихме, това е равно на 40%. И ето тук сега ще си го запиша. Ще си го запиша, че 2 пети е равно на 0,4 е равно на 40%. Просто, за да извършим преобразуването от обикновената дроба в десетична, трябва да разделим числителят на знаменателят по начина, по който ние знаем, че се прави, и да помним, че когато минеме десетичната запетая, ето тук, като минахме десетичната запетая, трябваше да си свалим една нуличка. Това беше сложната част. Айде още едно число ще направим. Нещо по-сложно, да речеме 12,48. Така, те се съкращават двете. Колко ще стане, като ги съкратим? Двете се делят на 3. Значи 12 делено на 3 е 4. 48 делено на 3 е 12. Не. 18. Вместо да се опитам да го отгатна, ще си го сметна. 4 делено на 3 е 1. 18 делено на 3 е 6. Значи 48 делено на 3 е 16. 4, 16. Но те се делят едно на друго и става 1 четвърт. Е тази 1 четвърт. Как да я преобразувам в десетична дроб? Ами трябва да разделя 1 делено на 4. Е равно. 1 делили се на 4? Не. Пише си 0-та. Свалям си единичката. Има ли тук една нуличка, която трябва да си сваля? Да. Още
свалям си я тая нуличка, но тя е след десетичната запетая, затова си пише запетайка. И така, сега имаме 10 делено на 4. Колко пъти четворката влиза в десятката? Два пъти. 2 по 4, 8. Така, 10 минус 8 е 2. И сега трябва да си сваля още една имагинерна нуличка. 20 делено на 4 е 5. Значи 12 върху 48, което е равно на 1 четвърт. Значи направо си пише 1 четвърт. 1 четвърт е равно на 0,25. А на колко процента е равно? На 25%. Значи аз ако искам да преобразувам една обикновена дроб в проценти, мога първо да я преобразувам в десетична дроб и после да я преобразувам в проценти. Да си припомня ние какво правихме в момента от обикновена в десетична. Сега от десетична в обикновена трябва да направим. Значи от десетична в обикновена. Пример. Взимаме една десетична дроб, която ще бъде примерно 0,3. И трябва да преобразуваме в обикновена. 0,3, как да я представим като обикновена дроб? Ами, първото нещо е да видим колко делено на 10 е равно на 0,3. Ами, 3 делено на 10 е 0,3. Значи, това е 3 десети. Има ли още какво да правиме? Няма нужда, нищо не можем да съкръщаваме. Затова всъщност това ни остава отговор. Значи, 0,3 е равно на 3 десети. А това колко процента е все пак да си припомним? 30%. 0,3 е 30%. Друг вариант. Как да преобразувам в дроб, примерно 0,14? 0,14 е равно. Колко цифри имаме след запетайката? Една цифра, втора цифра. Тук имахме само една цифра. Когато имаме само една цифра, тогава ние трябва да разделим на 10. И ние разделихме на 10. Колко цифри имаме тук след запетайката? 2. Значи ще разделяме на 100. Защото имаме две цифри след запетайката. Тоест, колкото цифри след запетайката, на число с толкова нули, трябва да разделим. Значи на 100, това е равно на 14 върху 100. В случая, тук можем да съкратим, защото и 14 се дели на 2, и 100 се дели на 2. И това е равно на 7 върху 50. И 0,14 е равно на 7,50, или пък това е равно на 14%. Какво ни остана? Само да се върна назад, за да си припомня какво правихме. Така. Ние направихме от десетична в процент, от десетична в процент направихме, от процент в десетична. От обикновена в десетична направихме и от десетична в обикновена. И показах как всъщност чрез обикновена в десетична можем да си преобразуваме в проценти. Така че до тук това е достатъчно, макар че си има начин да се направи директно от обикновена в десетична дроб. И затова сега ще покажа и този вариант. Не, от обикновена в процент. И обратно. Така, пишем си пример. Взимаме една обикновена дроб, която примерно е 2 пети.
и трябва да преобразуваме в проценти. Какво беше, за да преобразуваме в проценти? Трябва да умножим по 100%. Значи, 2 пети, за да го направим в проценти, трябва да умножим по 100%. И това е равно на... В случая, 5 и 100 се съкращават, но процента не трябва да забравяме. Знакът за процент трябва да си остане отзад. Не трябва да изчезва. Защото съвсем се различават нещата, да го има и да го няма. 5 се съкращава, 100 на 5 е 20. И става 2 по 20% е равно на 40%. Просто същото е като с десетичната дроб. За да преобразуваш от дроб в процент, трябва просто да умножиш по 100%. Значи 2 пети е равно на 40%. А спомняте ли си на колко беше равно като десетична дроб? Точно така, на 0,4. Хайде да видим още един пример. Да речеме 3 осми в проценти. Значи, пишеме си 3 осми по 100%. Слагаме си го цялото в скоби. Проценти е равно на 100, не се дели на 8, но се дели на 4. 100 на 4 е 25. 8 на 4 е 2. И се получава 3 втори по 25. И това цялото е в проценти. Така. Имаме няколко варианта. Или да разделим първо 3 на 2 и резултата да го умножа по 25. Или да разделя 25 на 2 и резултата да го умножа по 3. Или 3 по 25 и резултата да го разделя на 2. Все едно, кое ще направим. Аз ще направя 3 делено на 2, защото знам колко е и директно ще го напиша. 1,5 по 25 процентите не ги забравяме. Сега трябва да сметна колко е 1,5 по 25. Ами как се смята? Отделям си го. Ето тук, пиша си 1,5 по 25, слагам чертичка и сега първо ще умножа 5 по 5, после ще умножа 5 по 1, после ще умножа 2 по 5, после ще умножа 2 по 1. Така, 5 по 5 е 25. Записвам си 5 и 2 на ум. Помня, че умножаваме по 5, значи 1 по 5 е 5 и 2, 7. Сега вече умножаваме с двойката. Това го махам от тук, да не ми пречи. 2 по 5, 10. И къде го записваме? Ми ето тук точно, където е под двойката. Не го записваме някъде другаде. 2 по 5 е 10, 0 и 1 на ум. 2 по 1, 2 и 1, 3. И какво се получава? Слагаме плюсче, това го махам, да не ми пречи. 5 и нищо е 5. 7 и нищо е 7, 3 си е 3. Колко знака след запетайката? Един знак след запетайката. Значи това е равно на 37,5. Е равно на 37,5%. И какво се получава накрая? Ето тук ще си го напиша, че 3 осми е равно на 37,5%. А това колко е в десетична дроб? Ами трябва този знак да махнем процента и знака да го преместим ето тук. И се получава, че е равно на 0,375. И сега остана обратното да направим от процент в обикновена дроб. От процент в обикновена дроб. Имаме
процента, речем 35%, трябва да го образуваме в, преобразуваме в обикновена дроб. Това е много лесно. Е равно, значи пишеме си 35% е равно. Как беше, когато преобразувахме от десетична дроб в процент? Не, от процент в десетична дроб. Трябва да разделиме на 100%. Значи е равно на 35% върху 100%. Процентчетата ги задраскваме. Е равно на 35 върху 100. И двете се делят на 5. Разделяме. Тук е 7. Делено на 5 е 20. Е равно на 7/20. Записвам си го хубаво, за да е ясно. 35% е равно на 7/20. Още един пример ще вземем. Трябва да го преобразувам в обикновена дроб. Значи 45% е равно на 45% върху 100% махаме процентчетата е равно на 45 върху 100 делиме на 5, тук е 20 делиме на 5, тук е 9 е равно на 9/20 и пишеме 45% е равно на 9/20. Надявам се това видео да ви е било полезно.